Благословен Бог навсегда, нині и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Цену небесную, Отече души истини и живезни, си все исполняй. Сокрошни Боги, Ищи подателю, приди в си истини, учисти от всяка скверни. И спаси Боже, души нашия. Свети Боже, свети и крепки си без смерти, помой нас. Свети Боже, свети и крепки си без смерти, помой нас. Господи, благослови тези Твои ръби, тяхните добри намерения и помни в прещащи им дела. Прати им ангел, пазител, който възпира и отблъска всички противодействия на видимите и невидими врагове. С изкуствени ясти, сам се Богиница, благослови Той е хляб и тези ясти от месо и тези плодове, които се предложиха от Твоите ръби. И които извърши тая служба така днес, нека тя е бъде за спасение. Даруваме наслаждение с Твоите вечни блага. Среди молитви на наша Богородица и Пресвятева Мария и по застъпничество на всички Твои свети. Радуй ся, благодатная Мария, Господ с Тобою, благословена Ти жена и благословен плод чрева Твоего, яко спаса роди си душа наши. Бога ти обништаша и взалкаша, сискаеш теже Господа. И който правиш безброя чудеса, доведи сега владико при нас, требете като сърце молим, и изпрати с тия Твоя Дух да усети, дай вода, и дай на приемците, които с нас се молят, прошка на греховете, и синява всяка болка, те също затвърждаване, и освещава домовете им, очистим всяка скърнота, и прогонване на дяволското коварство. Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи... Не. Православно българскому народу на съпротивния даруя. На Българска православна църква изказа моята духовна радост, че ето с вашето присъствие тук днес. Но той е прекрасен християнски празник, Успение Богородично. Ние сме тук, изпълнявайки своите служебни задължения и верието и кредото, което ни е оставено от нашите прадеди отци, за запазване на нашата православната ни вяра, за почитане и тачене традициите и обичаите на прекрасния наш български народ. Имаме толкова образци по стените на изографическите постите на стите храмове, които са светци за подражание. А най-паче това е Пресвятата Богородица, чието паметен днес честваме и ние. А за тези, които се потрудиха, за да може да сме отново заедно тук, на това едно прекрасно, хубаво място. И за всички тези, които се потрудиха да има и телесната храна, за всички гости, и за вас, за вашите семейства. Господ дава здраве, мир и любов. Домовете, в обществото, за да можем да живеем и да творим спокойно и благодатно.